Certes. Oh. Bon, je vais voir comment je dis. Bez kotlet. Što tu nisam potirat zapisa. Zovemo malkata, otkačemo tu psička. I njakoj den ще ви ги покажа. Но сега нямам никакъв шанс. Сери. Не знам. Една, две, четири или пет общо. Ще видим общо. Да, това не се хваща на камерата. Раз, два, три, четири, пет, шест. Раз, два, три, четири, пет, шест. Горе-долу. Така... Сега, че съм пропуснал няколко тренировки, не съм във форма. Ще го карам по-лекичко.
Видите, сега ще покажа. Сега да сложим малко тежести. Сутринта. Да, защото се прибрагвам в 2 часа сутринта от работа. For the English speakers, 22:05 in the morning. The date is the 19th of January 2021, for the record. Окей. Okay. Това казах, че нямаме много време. Тоест, аз нямам много време. Успяхме ли да нагласим камерата? Май да. Добре. Тук 8 минути. Вау. Това ще бъде друго видео. Моите стандарти. Още една почивка и ще продължим. Така. Търсти. Няма как. Трябва да спим вода.
Да, туалетните си. Сега
Да, это
Сега се буят от 10 пъти на нощ.
Так, ну я очко, что за вечером было. Сна не сплю. Так, вот тут все, что не будет. Я вот тях сплю за сме. Я куда еще вижу, покажу. Я вскоро. Ну, сега не очень как. Малката котинка. Явно не размъртва камерата, така че нямаше как. Виж колко да се получи много, много да се дойде записа. Нека кричи първо видео, и че още не знам кой как става. Само тя ми липсваше да ми функцува пред камерата и да я хапе. Не, че е много сладка. Страшно сладка животинка. Другото, което се казва Лори. А на терасата има едно черкото, което се казва Луки. Три котета. Имаше четвърто, което на другото съжаление почина. Това се казва Ширишот. Някой ден ще ви разкажа неговата история. Но в това видео. Какво ще гледам си направя пасевика. Да ям малко. Да се хвърля на каквото, защото те пак са на работа. Да, работам в склад на куриерска фирма. Прехвърля на кашони. Някои от тях са по-тежки. Това е за 30 кг. Да, направиш една серия. Да не прекъсна, когато хвърляш кашони. И това е много удобни кашони. Щаните са удобни да хвърляш кашоните. Някои кашони. Да. Работа. Просто трябва да се прави, защото иначе няма пари за нищо. Когато не работи, не трябва да е никакво. Ако искаш да направиш някакво тяло, ти покрепя на тя яда. Без яда няма стане. Ще е кашо не претвориш. Добре. Мисля, че изтече почивката. Направим тази серийка. И да прегледам, какво се получило с първият ми запис. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Малко трицепса. 10 раз. Както виждате, тренирам без партньор. Славям тези, които са на ръка на максимуми. И не е много умно да се тренирам. Че не правете това. Вкъщи ще се. Както да е. Най-лоши случаи ще трябва да бъдат така преса. Не, бог се обмяна, не, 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 не,
Biri de Сеята. Ох, трябва да се надо на
Че ще ще те заби още повече. Да. Сега ще ви кажа колко процента бяха. Значи 55, свалих на 40 кг. Както казах, не съм. Вече формата ми е много по-добра от това, но сега сме 60-65. Мисля да се вържа за малко. Имам предвид тук, в къща. Там сега съм сигурно малко повече, като има кой да ме пази. Но това беше доста отдавна. Да, устаряваме. Както да, това няма никакъв значение. Момент само да сметнем. От миниатюрен калкулатор. 15 делено на 55 е равно на 0,27 в период. Значи 27% съм намалил от тежеста. Както казах, между 25%. Може би тя ще намаляли още. Идеята да се получи по-хубава на помпа. А ви знаете. Добре. Надявам се, че все пак някой изгледа това видео. Да, ще се радвам, че някой го изгледа до края. Знаете, че съм в пандемия, знаете, че се тренира вкъщи главно, фитнесите не работят. Аз по принцип се тренирам вкъщи. Има период от време, когато примерно преди, както казвам, 20-20 години. Бях много на форма, когато имах такова зала, няколко месеца, по-дълго може би. После пак имам някакви кемпери, имах някога от месеца в зала, но като цял си вкъща. Лежанката. Лежанката е в 2016. Може да сметате, сега сме 2021, ще пак ги вече. И излагах повече на лиците, но както си по-презентерско голямо, много по-ти. Лицевите почти не са бяло си, тъй като кузица за лице боли, не боли. И пока ще не е тук фунтови, но има някакво дискомфорт. Проблемът е, уреден менискус и прекъсната предна кръвна дъска, което значи, че коляното е право в местното. Да, това може би, нямаше може да кажа в това видео, но... Да, тъпо. Видеото беше... Бъдете здрави и тренирайте тук малко вкъщи. Така после ще видиш на първо като вятка залите и гимната теща. Има предвид. Обема на теща. Не знам да има. Да, аз тренирам с 55, вие имам с 85, с 105. Това. Окей. Живи и здрави. И до следващия.